J. Rom. Oh boy. В този измислен свят не мога да живея и да чакам в промяната да се слея. Не мога да повярвам, че съм без тебе, а текста пиша с душата си отворена към тебе. Сега доволна ли се питам аз, какво ли мога да очаквам в този час? Защо не мога думите си в текста да напиша, а може би и хората да опиша? Какво ни кара толкова да мразим света на тъпите пари и може би да лазим? Аз и Дидо, Бушидо и Бургия, аматьори са селските миньори. Рапираме, пиеме, пушиме, газиме, oh yeah. А текста думите пишеме, слагаме, oh yeah. И с всички се баваме, oh yeah.